Здравейте хора, днес ще продължим втора част на тази игра. Вие я знаете, долу пише. И да отворим тия. Добре, коинс. Не ми дал коинс, че на мен ми трябва доста коинс. Ето, изходиха да даже. Съжалявам, че има такъв шум, но първо съм на ресторант и нямам какво да правя. Чакайте, малко ще го намаля. Ето. Добре. Дядо ми нещо каза. Аз пък щях да си го позволя. Направих клипа специално за да отворя това. Това не съм си го купувал. За гигантът. 15. 4. Това е силно. Да ви кажа, не съм си го купувал от тука. Просто си го намерих. Чакай, трябва да я сложа на кой? Не знам къде. Може би на бомбичката. Бомбата не ми трябва, тя е слаба. Добре, това мога да сложа или... Чакайте, първо най-важното. Чакай, а това колко? Значи ще мога. Ще направя една битка и ще свърша клипа. Този клип, така да кажем, ще бъде малък. Съжалявам, че виждате това на Мобизентът каквото е. Но така е. 50. Значи няма да го слагам. Добре, много искам това. Аз на втора арена съм, нали? Не, на първа съм. Добре, почваме битката. Трябва още да го намаля. Така мисля, че е добре. Ще я съсипа стоя само. Аз стоя ще си го пусна. Новата е следващата, да. Не. Големия му е на втори левел, нищо и моя майн също е на втори. Или на трети, си спомням. Това, честно казвам. Пускам се тая. Бих, честно казвам. Само да пусна това. Това е много лесно. Това е много лесно. Аз забравих да сложа това. 3 вече имаме. Добре, днеска няма да направя само една война. Тя беше толкова кратка. Тая пак ще се пусна. Що е първо левел. О май гаш. Това е странно. Много бързо я убиха. Първи левел срещу първи левел. Ще бие, защото нямам този живот. Не. Такъв късмет не съм имал. Толкова лош късмет. Усещам се, че той си е добър играч. Това сме това усещам ужас. Няма да си я пускам, не. Той ще го съсипа, ето. Опаля. Грешка. Не. Кога ме го съсипаха? Нищо. Само 2. Добре, едно става. Добре. Бум. Така. Ще го направя поне 10 минути.
път. Съжалявам, дядо се обади отново. Трудно доливо. О, арена втора. Дори не го и видях. Така. Стига де! Тия големите от началото е най-гадно да се пускат. За мен добре, за него е лошо. Моят трети левел. Мислях си, че е втори от Фокса. Да свайскам това. Добре. Не трябваше да съм... едно на едно. Добре, оживях, странно. Аз не си взимам стрелите, защото много малък демидж бил. Но стига да е. Защо нещо ми е много силно. Така е добре. Тъмън да се чувам. Няма какво да се чувам на ресторант. Защо? Добре, край. Взимам си. Това ми се края. Стига да е той, али... Да, той има добър късмет. Но не ми пука. Вие виждате какво време е какъв път. Това губих. Не, тук дава последен ден. Арена втора. Сега ли показваха това? Арена четвърта е много яка. Пета. Оле, тия арени са много яки. Тая следната си е доста добра. Добре. Този. Защо точно за скелети? Така. Замрете. Да. Добре, слагам на тая. За кеф. Как така идва? Не. Не. Той би трябвало да се справи. Това трябва да се справи. Бам! Още един. Да. Не. Да, ама не. Тия малките много ме дразнат така са... много. Ядам вече. Чакай. Това ще направя. Айде. И при изчакване... Да, тук ще това. Ядам. Какво беше това? Добре, по-лесно не е. Стига да е! Това е много дразнещо. Не. Поне той знае как. Сега ще го унищожи. С едно ето. Не. Това не е добре. Като се замисля, много си е добре. Не е добре. По-скоро е добре, защото и факта ще не го смага. Само един. Аз преди тая си я мислих за много силна, ама тя била толкова слаба. Айде. Честно казано, бихме. Имам такава армия. Първи левел, втори левел. Нямам как да ме бия. Да. Само още малко време да имам.
И да е допълнително време с темия таял. Какво е това? Абе, човече, и да си, и да не си във второ време. Какво ще... Пак ще те гледа. Точно. Това е начин. Всегда. Да, по-спортажно. Имаш ли интернет си? Да. Има, даже прави клип сега. Обойна нищо. Забива на телефона. Щом прави, О, леле. Не. Какъв коин? Чакай. 16. 3. Сега скелетите съм толкова малко коинс. 5 коинс. Ужас. Не, добре. Това ще го махам. Скелетите да сложа или знам. Дай да се пробваме с скелетите. Чак, колко са обаче? Искам да видя. Не пише. Добре, слагам ги. О, леле. О, леле. О, не. Чак искам да тук. Тя е добра. Хайде на едно. Не. Тук ще се го оправя. Тук. А пък скелетите да ги пробваме. А пък бомбата я махаме и слагаме това. Сам да го сложа. Не. Ето. Това е краят на клипът. Чакайте. По-скоро е това. Добре. И край.